уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кметове на кметства. Искам да ви приветствам и да изкажа благодарността за това, че бях избран за председател на Общинския съвет. Приемам позицията с ясната мисъл, че това е една много отговорна задача. Общинския съвет е орган на местното самоуправление. Ние, тези 21 човека, изразяваме гласа на нашите съграждани. Затова, както многократно се повтори от преждеговорящите, трябва да загърбим страстите от политическата кампания, но да не забравяме обещанията от нея. А те бяха в платформите на всички политически партии и коалиции, се застъпваше силно идеята за силно гражданско общество. Да чуем гласа на нашите съграждани. Нашите съграждани поставиха една диагноза на политическата обстановка в Елин Пелин. И нейните симптоми са, че те не харесват модела. Чуха се гласове, които искат промяна. Затова ние трябва да излекуваме тези симптоми. Тези симптоми, които вече 25 години тревожат нашето общество. Това ще стане само като бъдем единни, като се водим от волята на народа и бъдем с трезва помисъл. Пожелавам на всички от вас здраве, бистър ум и успешен мандат в следващите 4 години. Благодаря.